Здравейте на 19 декември. Вие сте с България днес и с екипа на БНТ Пловдив. В предаването днес ще ви информираме как ще се движи градския транспорт по време на празниците. 20-то издание на фестивала за документално анимационно кино «Златен ритон» е в разгара си. БНТ Пловдив участва също със свои продукции. Режисьорът Андрей Чертов и неговия дъждовен ден, посветен на китариста Огнян Видев. За този филм ще поговорим с Андрей Чертов малко по-късно в предаването. С какво пловдивския биг бенд ще събере почитателите си за празниците и как виното може да се превърне в един от най-подходящите подаръци както за любимия човек, така и за бизнес партньорите. 02-814-2111, телефона за връзка с нас, може да откриете повече информация за предаването и на страницата ни във Facebook. Време е за начало, вижте другите теми от деня накратко. Майка и сина ти са принудени да живеят на свободен наем, тъй като в предоставеното им общинско жилище няма ток, а условията са потресаващи. Още по темата в репортажа на колегите от БНТ Варна. След поредица от репортажи на БНТ 2 в русенското село Николаево, вече са монтирани камери за видеонаблюдение. Очакванията са те да дисциплинират шофьорите-нарушители. Въпреки засилените проверки, в навечерието на празниците нерегламентираната търговска дейност по тържищата и пазарите в Пловдив процъфтява. Още от утре пътна полиция Благоевград ще осигури допълнителни полицейски патрули на главен път Е79 в посока Гърция. Очаква се стотици туристи да се отправят към южната ни съседка за коледните празници. Започваме с актуалните теми от деня. Засилени проверки за нерегламентирана търговия започват от днес Общински инспекторат в Пловдив. Акциите по празниците съвместно с полицията ще обхванат предимно пазарите, където нарушителите са най-много. Репортерска проверка на наш екип установи, че въпреки глобите, които се налагат, точно тази нерегламентирана търговска дейност процъфтява. С наближаването на празниците, по традиция, оборота по пазарите се увеличава. Растат и жалбите за нерегламентирана търговска дейност около тях, признават от Общинското ФБР. Ние също увеличихме проверките около тържищата и пазарите в Пловдив. В момента върви съместна операция с Общинска полиция. Това са основно четвъртък пазара, събота пазара. Жалби от граждани валят и за руския пазар и другите тържища в града. Опарените от нелоялните търговци сами сигнализират за опасните стоки, които се предлагат. Стоки цена е разнообразна, докато преди проблемите бяха с някои, които примерно продаваха някакви билки, орехи, сега вече масово всевъзможни стоки, включително хранителни продукти, меса, сланини и други такива, които просто и казвам, нали, са опасни за хората. От една страна се продават и стоки, които са с неясен происход, хората използват, нали, тази еуфория. А от друга страна прави се една нелоялна конкуренция на наймателите на общинските пазари. Глобата за нерегламентирана търговия е 500 лева, но тя рядко стряска нарушителите. Това они гонят, разбирате, глобяват, разбирате, това е. Обаче вие рискувате, въпреки глобите? Еми, рискуваме, разбирате. Живота е такъв. Много от така наречените нерегламентирани търговци бягат в мига, в който инспекторите дойдат на пазара. Същото се случи и когато видяха камерата ни. Върви ли търговията? А, не де е душа. Исто не де ми питай. Имаш ли разрешение за продажба тука? Ня, не де е душа. Не, ба. Кажи да имаш ли разрешение? Сега де е. Кое се търси най-много сега преди празниците? Не искам да. Защо не искате? Кажете. Нищо не си търси, разбира се. Така седим тук, като такова, разбира се. Статуи. Седите обаче извън пазара. Не, извън пазара и вътре и в пазара, да смисля, все също е. Тук плащате ли найем? Ами какъв найем да плащаме? Нали знаете, че трябва разрешение за да продавате? Имате ли такова? Какво разрешение, разбира се? Нямаме разрешение. Инспекторите се заканват, че дежурните екипи ще продължат работа и по празниците. Сигналите празнични дни се подават на дежурния на общината или на телефони 112. Телефон 112 ги препраща на дежурния на общината, а вече той ги изпраща на инспекторите.
Заради празниците, засилени проверки по пазарите, заради празниците и засилено полицейско присъствие, засилен трафик по главен път Е-79 се очаква от утре след обед, когато хиляди туристи ще се отправят към южната ни съседка Гърция за коледните празници. Откат пътна полиция Благоевград казва, че още от утре, именно по този главен път Е-79 в посока от София за Гърция, ще има допълнителни полицейски патрули, които ще следят за нарушители по пътя. До решението за подписка срещу проекта за автомагистрала Струма се стига след като кметът на Покровник Методи Цонев разбира, че трасето на лот 3 минава през игрище с потенциал да се превърне в спортен комплекс. Преди години е взето решение за изграждането му на терен от 14 декара общинска земя. Той е подготвен, не е довършен, над 14 декара площ, с идеята за тенис кортове, има направена лекоатлетическа писта, единствени в нашия регион, друга такава няма тук, която може да се облагороди, могат да се направят тихи игри. Освен през спортното игрище, автомагистралата ще преминава и по регулативната граница на селото, според кмета. Това от своя страна автоматично намалява шансовете на хората да си построят жилища на парцели в регулация. Голяма част от плодородните земи се отнемат, защото в перспектива е дадено като проект да бъде изградено и ЖП трасе успоредно на трасето на Е-79, което ще рече отнемане на допълнителни площи и сервитутната линия на самия път се увеличава страшно много. В селото живеят над 1300 души и те са обезпокоени от близостта на планираната магистрала. Колко може да е малко по-далеч от селото? Ако има начин, ако няма начин, сега не нам. За мен е по-добре. Това не е репортажа, който обещахме да видим, но обещават полицаите, че ще има засилено полицейско присъствие по пътя София за границата ни с южната съседка. Сега предстои да видим репортажа на колегите от Благоевград. Според наблюденията на шофьори в празничните дни стават най-тежките катастрофи по международния път за Гърция Е-79 и по пътя в местността Предел в посока Банско. Какви са нарушенията, които вие виждате? Какви? Несъобразена скорост. Те е така влизане в завой на такива участъци, където е заледено. Неправилно изпреварване. Хората от персонала в заведенията за хранене в района на Кресненското дефиле разказаха, че са виждали как шофьори карат с над 100 км в опасните завои. Тук редовно се кара бързо. Редовно стават катастрофи по нашото дефиле, особено. Защо? Какви са причините? Явно бързат хората за някъде. Неправилно изпреварва? Да. Според шофьори на леки коли, най-сериозните задръствания в Кресненското дефиле създават шофьорите на тирове, които по думите им често карали безразсъдно. По-сигурен са, по-голям е камиона, по-сигурен са. А ние с малките коли се избегваме, изпреварват. Спият по пътищата, са изнервени. Затова. И карат ги да се приберат по семействата. Откат Благоевград казаха, че на 21 декември от 16 до 20 часа ще бъдат спирани от движение по международния път за Гърция тировете над 10 тона. Шофьорите на тежкотоварни коли ще изчакват на бензиностанциите и на паркингите в населените места. Това е с цел облекчаване на трафика на хората, които тръгват да празнуват на други места Нова година и Коледа, както лятото го правихме. И целта е да се придвижва по-бързо и по-безопасно с цел недопускане на по пътя, по първокласния път Е-79, да се образуват колони и това да създава неудобство на гражданите, да се предприемат рискови изпреварвания, което води пък съответно до най-тежките пътно-транспортни произшествия. Ограничения при придвижването на тежкотоварни камиони по главен път Е-79 ще има от 12 до 20 часа на 1 и 5 януари 2014 година, когато се очаква голямото завръщане на хората, които са чествали новогодишните празници в Гърция, Банско и Сандански. Откат Благоевград казаха, че ограничения при движението на автомобили през прохода Предел в посока Банско и Разлог не са предвидени, но в този пътен участък ще има засилено полицейско присъствие. Създадени са съответно екипи от областна дирекция на МВР, които своевременно контролират дали има паднали камъни, дали добре се опасачават всички усойни места, тъй като, знаете, дори да няма паднал сняг, в тези минусови температури някои места може да са заледени и това е отново момента да обърна внимание на водачите, особено по мостовете и тунелите, а също и усойните места, да имат предвид, че има вероятност да има заледени участъци, да карат с повишено внимание и съобразена скорост.
Чубанов каза още, че освен допълнителните полицейски екипи, които са мобилизирани по пътищата в Благоевградско, за нарушители ще следят и 4 мобилни и 2 стационарни камери, които по празничните дни правили по около 100 снимки на нарушения. Със сигурност по време на празниците трафика в Пловдив ще бъде облекчен, но какво пък ще правят хората, които и по празниците работят? Господин Александър Дръжиков, заместник кмет на Пловдив, е при нас. С него точно ще говорим за така тема, която вълнува хората, които остават в Пловдив и ще работят в празничните дни. Как ще се движи градския транспорт през това време от годината? Значи няма да има никаква разлика от маршрутните разписания, които се движат в нормалното време. Имам предвид празнично или делнично. Изключването на автобусите ще бъде както се е по разписание между 10:30 и 11 часа. Говоря за 22:30 и 23. Тук мога да спомена, че е подготвена заповед, която своевременно ще публикуваме и тя касае празничната нощ. Тогава от 23 часа до 2 часа ще има 5 маршрута допълнителни, които ще обслужват и ще свържват централната част с всички райони. Тези, останали които 5 решат района. Да празнуват останалата да, част от нова точно година. Точно така, било по гости, било по други, защото знаете, че тогава някои хора предпочитат да няма определен човек за шофьор да ги прибира. Всеки може да се отпусти в нощта. На площада също това очакваме доста присъствие. Това е най-сигурният начин да сме безопасни на пътя. Точно така е. Така че има 5 маршрута, които свързват централната градска част с всички 5 района. И повтарям, те ще се движат от 23 часа до 2 часа. Като по тези 5 маршрута своевременно ще средствата за масова информация ще публикуваме точно къде минават маршрутите, за да могат хората да имат информацията и да разчитат. А от кога влиза в действие това празнично разписание? Не, то е само за празничната нощ. Само за празничната нощ, да, разбира се. Това е от другото си е. Изключват се между 23:30 и 23 часа всички 29 автобусни линии. Така че хората могат да имат и алтернатива за придвижване, освен такситата, ако искат да празнуват и най-вече тези, които посещават центъра, те не са малко, знаете. Това е относно транспорта. Господин Дръжиков, вече започнаха и фирмите да издават картите за преференциално пътуване в градския транспорт. До кога е срока за тези, които все още не са направили това, не са си извадили карта? Ами знаете, срок няма. Има една препоръка, която сме започнали още от 9 или 10 започна издаване. Тук го имам преди декември на тези преференциални карти. И вие знаете, че когато дойде последния ден от месеца и първите дни, тогава се образуват едни опашки, доста дълги и доста така изтощителни. Но това си го правят самите граждани. Ето, ние почти всеки ден има информация по всички възможни средства за информация. Сега пак използвам тук дадената ми дума да кажа, че карти се продават. Има 6 гишета. Спокойно е сега, няма никакви опашки, всеки може да си закупи карти, няма промяна в цената на картите, няма промяна в условията за издаване на картите. Те са за същите групи, които и до сега са ползвали преференциите, да не ги изброявам. Работното време на гишетата е нормално, ще работят, така че апелирам още един път. Нека всички си вземат карти, могат да си взимат едномесечни карти, 3-месечни, 6-месечни, 9-месечни. Имаше един такъв въпрос, възникна в началото на тази година. Имаше един такъв момент, в който и децата до 7 годишна възраст се изискваше да имат документ. Важи ли все още това правило, защото има в автобуса, в градския транспорт, родители, които се движат с малко дете, което няма документ? Да, разбира се, това е изискване в закона за автомобилните превози. Ще има ли глоби тогава налагани на такива родители? Ами, да ви кажа, не е уточнено колко ще бъде глобата. Има го изискване, има може би малко неуредици в закона, но така или иначе то съществува. Карти се издават на същите гишета, където се издават и останалите карти. Карти са безплатни. Изисква се удостоверение за раждане на детето, снимка не се изисква, много е облекчен режима, но е добре всеки да си извади. Картата важи за една година, а детето, което навършва през тази година 7 годишна възраст, се издава до дата на навършване на годината. Всичко е регламентирано, така че да, това се остава в сила по изискване на закона. В Пловдив е организирано и това се прави. Така един въпрос, който леко попари, може би, голяма част от пловдивчани. Има ли такава опасност, действителност да останем без автобуси по някои линии, след като вече изтече срока с общината и фирмите, които обслужват 8 от линиите на
фирмата на Ангел Батаклиев, градски транспорт. Да, вчера аз чрез пресата научих за някакъв казус. Отдавам го, че областният управител или не се е запознал добре с казуса, или така малко набързо е бил запознат, защото това е единствения път. Не е изтекал никакъв договор за никакви линии. Ако трябва много набързо хронологията, има договор до края на месец януари, който е действащ за тези 8 линии. Процедурата по изготвяне на поръчка, след като беше подписана, мисля беше 4 февруари, договора започна, но тя трябва през няколко месечно обследване на пътникопотока. След това изготвяне на решение в Общински съвет. Това решение трябва да мине по постоянните комисии. Вкарва се в сесия. Така че ние своевременно смятам сме стартирали този конкурс. Имахме готовност. Тоест вече има стартирал конкурс за обществена поръчка? Не, няма стартирал. Поради това, че решението на Общинския съвет е обжалвано и това обжалване спира процедурата за провеждане на конкурс. Ще има ли такъв конкурс? Защото областният управител казва, че не смята да даде допълнително удължаване на този договор. Не вярвам областния управител така да действа с гражданите на Пловдив. Защото според него, по този начин се стига до злоупотреба с представената по закон възможност за допускане на спешна мярка, казва той, и за обикаляне на изискванията за конкурентен подбор на изпълнителната услуга по този обществен транспорт. Ами за това казвам, че ако наистина е точно така, както е цитирано, явно областния управител не му е разяснено, той не може да разбира от всички материи, има си експерти, специалисти при него. Просто трябва да го запознаят какъв е пътя. Точно регламент 1370. Какъв е варианта? Вариант е областния управител, той е компетентният орган, който трябва да издаде решение за прилагане на тъй наречената спешна мярка. Спешната мярка се прилага, когато има опасност, в случая град Пловдив да остане без транспорт. Ние сме сезирали, и това е нашето задължение, областния управител, че такава опасност е вече реална и това го прави обжалването, което е прекъснало стартирането на конкурса. Оттам нататък той определя тази спешна мярка под каква форма трябва да бъде. Варианти са два, или пряко договаряне с фирми, или други удължаване на съществуващи договори. Ние имаме съществуващи договори, които са, както казах, до 4 февруари. Своевременно, и то доста своевременно сме уведомили областния управител, и вече той е компетентният орган, който трябва да излезе с решение кмета на Пловдив по какъв начин да приложи тази спешна мярка и да няма никакви проблеми. Според мен може да се примени към удължаване с определено време на съществуващи договори. Колко определено, докато трае това обжалване, докато се произнесат компетентните органи, той е в Комисията за защита на конкуренцията, и да се стартира конкурса. Точно така. Но тук прочетах нещо, че кмета нарушава законите и трябва да проведе конкурс. Напротив, ако стартираме конкурс, това е тотална забрана на законите и веднага отиваме. Ние ще продължим да следим темата и след месец февруари, когато предполагам, че областният управител, след като разбере точно как е казуса, тук прочетах за някакви източвани на пари. Не, парите са еднакви, субсидии, компенсации. Между другото, тази спешна мярка, когато прекратихме договор с градски транспорт, ние само 3 дни оставихме Пловдив по тези линии без превоз и се намериха 5 фирми, които поеха нещата. Те повечето изпълняват и тези договори. Да се надяваме, че няма да достигнем пак до такава ситуация. Аз съм сигурен, областният управител сам Пловдив да си направи някакъв казус, който е нерешим. Ние след много година пак ще му напомним, че има опасност от оставане населението без транспорт, ако трябва няколко пъти, за да може той да се извърши нещо. Предполагам, че ние също ще организираме дискусия по темата. Не трябва гражданите да са потърпевши от не знам какви. Най-вече гражданите не трябва да са потърпевши, тези, които ползват градския транспорт. Благодаря ви, господин Държиков, за този разговор. Продължаваме напред с следващото видео на колегите от Русе ЕТО. След репортажи на БНТ-2 монтираха камери за видеонаблюдение в централната част на русенското село Николово. Те денонощно ще следят за водачи, които не спазват закона за движение по пътищата. Участък стана известен като улицата на смъртта. Там са станали десетки пътни инциденти, много от които са с фатален край. Надяваме се нарицателното име на улица Липник да остане в миналото. С тези думи ни посрещнаха хората от Николово, след като разбраха, че вече има монтирани камери на опасните участъци. Денонощно 5 устройства за видеонаблюдение следят за нарушения на закона за движение по пътищата. Информацията, която заснемат, е с висока резолюция и ще се съхранява в сървър. Хората обаче смятат, че проблемът с високата скорост няма да бъде напълно решен.
Всичко според хората зависи. И съвестните шофьори. Има и два легнали полицая, които при тях и колкото бързо да се кара, трябва да бъде минимална скоростта. И за родочилището, и пешеходните пътеки. Новите камери са монтирани в района на кметството, читалището, училището и детската площадка. Божил Николов също смята, че инвестицията за над 4000 лева за камерите няма да реши проблема с безразсъдните шофьори. Според него са необходими още легнали полицаи. Мисля, че това не е предпоставка за намаляне на проблема с силното каране. Остава готовността за протест. На този етап, пак казвам, ще изчакаме до ранната пролет и ние също предприемаме едни действия, които ще бъдат скрити за сега, с които ще докажем на община Русе, че наистина силното каране е проблем на хората в село Николово. Дали да се монтират още легнали полицаи и допълнителни пътни знаци ще стане ясно в началото на 2014-та. Тогава предложението ще се разгледа от Комисията по безопасност на движението. Междувременно новите камери ще следят и за други нарушения. Трафикът е доста голям. Това пък да ги насърчи от своя страна и те да бъдат отговорни, да внимават пред окото на камерата, която бди. Имаше такива инциденти, искам да кажа, на които преди искахме. Ако имахме такива камери, ние не можехме да видим точно автомобила, откъде е минал, по кое време, да го проследим. Случиха се едно сбиване, при което беше наранен полицай. Ще се търсят и средства да се монтират камери в началото на селото. В този участък движението също е интензивно, тъй като пътят води към лесопарк Липник и село Червена вода. Там често тежкотоварните автомобили нарушавали забраната за движение в района. Няма как да го разбереме дали това постоянно става, но това тъкмо ще бъде на входа на селото и ще може да отразява тези неща. За скоростта камерите, който си иска да кара, пак ще си кара. Камерата просто няма никакво значение, според мене. Очаква се камерите в този пътен участък да се монтират до пролета на 2014 година. И сега към една история на семейство от Варна, което е принудено да живее на свободен наем в предоставеното им общинско жилище, защото няма ток, а условията там са изключително тежки. Жената многократно е търсила съдействие от общината, но напразно. Накрая просто се е свързала с нашия екип. Вижте тяхната история. Димитричка Димова живее с сина си. Той е на 20 години, но е безработен. Семейството е настанено в общинско жилище на улица Купнеш 1. Къщата е двуетажна и в нея вече живее самотна майка с три деца. Тя не е плащала ток през последните 3 години и натрупаната сметка е 2000 лева. Заради това електроенергията е спряна. Димитричка Димова иска да бъде поставен втори електромер, за да плаща само това, което е изразходвала. Така започва ходенето по мъките. От районното кметство и казва да подаде молба в голяма община и до електроразпределителното дружество. Първо ми казаха от общината, че не може да се изкара партида, която не става, защото дължат сума от 2000 лева. И после кмета обеща, че ще ми го смени и така беше ме излъгал. После пак ме изпрати кмет, господин Христов. Всичко било готово, на нас и сами каса. Аз му казах, че ток няма и няма да се нанеса от това жилище. Преди седмица общината дава разрешение районното кметство да направи необходимото за поставянето на втори електромер. Това обаче е невъзможно, защото първо трябва да бъдат погасени старите задължения. Освен, че е без ток, жилището, дадено на Димова, е в много лошо състояние. Паднали тавани и мазилка, влага и мръсотия. Би трябвало да се извърши ремонт на тая къща, като ние сме подали заявка в община Варна още април месец да бъде извършен ремонт. Ноември е направено КСС и остава направен оглед и остава да бъде извършен и ремонта. Ако не бъде извършен ремонта, просто за мен лично няма как да се обитава това жилище. Защо тогава е предложено на тази жена? Това беше единственото свободно нещо, което ние показахме и тя се съгласи да вземе. Христов заяви, че в район Младост около 700 души чакат за общински жилища, които са едва 387. Не се строи и с извинение трябва да умре някой, за да бъде настанен друг. Районният кмет каза още, че има фирма, спечелила обществената поръчка за ремонт на общинските жилища, но парите не достигали. Кога ще бъде започнат ремонта, не е от моите компетенции, за съжаление.
А вие не се ли интересувате защо се бави този ремонт, след като е направен оглед и жилището е определено за ремонт? Тези хора, които трябва да го направят, не са ми подчинени на мен. Те са от голяма община. Наистина чакащите за общински жилища във Варна са много. Единственото решение е строителството на нови. Общински терени има, а в условията на икономическа и финансова криза публично-частното партньорство е добър вариант. Никой обаче не бърза, защото ситият на гладния не вярва. Продължаваме с друга тема в предаването днес. В страната продължава да тече процеса на деинституционализация, закриването на домовете за деца, лишени от родителски грижи и да се приемат все по-нови форми за грижа за тези деца. Центъра за настаняване от семейен тип в детска къща, това е един от тях. За тази социална услуга ще ни разкаже сега Нетка Петрова, която е директор на комплекса за социални услуги за деца и семейство в Пловдив. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Да, детска къща. 10 години детска къща. Казахте процес на деинституционализация. Услуги като детска къща поставиха начало на този процес преди повече от 10 години. Аз днес ви нося един подарък. Така, от децата от къщата. Едно ангелче. Те ли го направиха? Да, те се погрижиха да бъде така украсено. Много са сръчни. Да им благодарите от наше име и да са такива ангелчета да растат, да са усмикнати, да са весели. Много късмет в живота. Благодаря. Наистина, нашата цел и така най-голямото желание на екипа е да направят така, че тези деца не само да получат грижа, докато са под така покрива на къщата, а да получат шанса след това да се реализират в живота и да пораснат добри хора. Колко деца получиха такъв шанс? За тези 10 години, за тези 10 години през детска къща преминаха повече от 80 деца. Хубавото, уникалното на тази грижа е, че тя за първи път демонстрира в България алтернатива на голямата институционална грижа. Това е една обикновена къща, триетажна къща в квартал на град Пловдив, където по нищо не може човек да разпознае, че там има деца, които са лишени от родителска грижа. Само по себе си това обстоятелство всъщност сваля страха от детето, сваля напрежението, сваля усещането, че отива на место, където е непознато, страшно. Защото, за съжаление, повода, по който децата идват в тази къща, почти винаги е неприятен. Или става въпрос за неглижирани, сериозно неглижирани в семейството, или става въпрос за насилие вече в по-тежка форма, или за някакво наистина неприятно, трагично събитие, болест в семейството, смърт в семейството. Колко деца има в момента в къщата? Така че в момента има 10 деца в къщата. Тя може да посрещне 15 деца. Може би самия факт, че са и по-малко, отколкото в един голям дом. Това също. И на всеки има възможност да получи такава индивидуална внимание, грижа, индивидуално внимание. Аз искам само да отбележа нещо, че всъщност детска къща е само от 8 месеца част от комплекса за социални услуги за деца и семейства към община Пловдив. До тази година тя функционираше като самостоятелна услуга. Така че за нейното 10 годишно съществуване всъщност най-голяма роля е изиграл както екипът от социални работници, които никак не им е било леко, защото това е нещо, което във времето е трябвало да се утвърждава, да намира своето място, да се намират най-добрия път, най-добрия подход към тези деца и всъщност да си намира своя начин на функциониране. Понеже ни казахте, че вече 80 деца са минали през този комплекс. Разкажете ни за някой от тях. Как продължават пътя си сега? Имате ли връзка, контакти, поддържате ли? Имаме, разбира се.
голяма част от децата, това исках да кажа, че защо е уникална, защото първо, защото самото влизане на децата в къщата не води до стрес, а напротив, води до успокоение, до една така нормална семейна атмосфера, където те биват посрещани. И от тук нататък това е залог на една по-успешна работа и по-бързо връщане в друга семейна среда. Било в биологичното семейство, било в приемно семейство или в семейство на близки и роднини. Повече от половината от тези деца през годините са се завърнали благодарение на екипната работа, на усилията на екипа и на останалите институции отговорни, са се завърнали в своите родни семейства. Голяма част от тях също така са били настанени в приемни семейства, но не са спряли да търсят контакт и ние също, разбира се, дори на вчерашния празник бяха поканени деца, които вече са пълнолетни. Има ли и осиновени? Да, има и осиновени деца. Около 10-15 са осиновените деца, които са и напуснали детска къща поради тази причина. За тази година, за последните 9-10 месеца имаме едно осиновено дете, 4 настанени в приемни семейства и 4 реинтегрирани в биологичните си семейства. Така че за нас това има успех, е наистина повод проект, тази социална услуга. Да, благодаря ви за този разговор. Успех ви желаем и от тук нататък. Благодаря. И още веднъж поздрави от нашия екип на Благодаря. Децата. Благодаря. Режисьорът Андрей Чертов, влюбената в българската народна песен Звездана Новакович, енолога Наталия Гаджева. Това ще бъдат наши гости до финала, така че останете с България днес. Песен за ракията е написал англичанинът Джонатан Тейлър, който живее в русенското село Крушево. В социалните мрежи Джонатан е познат с гневните си публикации срещу дискриминиращите мерки спрямо българите в Великобритания. Раждането на Божия син и всичко свързано с големия християнски празник научават благоевградските деца от свещеници от храма Въведение Богородично. Трудно ли е да спечелиш голямата награда в кулинарен фестивал с традиции? Вижте в репортажа на БНТ Варна. Пловдив е домакин на 20-то издание на фестивала Златен ритон. Какво се случва във втория ден от конкурсната програма, ни информира Албена Александрова. Здравейте от юбилейния 20-ти Златен ритон 2013. Състезателната програма във фестивалните дни налага тенденцията за документални филми за личности. И режисьорът Костадин Бонев избира такава тема за своя филм. Въпцаров, 5 разказа за един разстрел. Той ни разказва за лутанията, заблужденията, търсачествата на големия Въпцаров и за неговата грамадна убийствена самота. Това са 5 сюжета. В тези 5 сюжета сценаристката Ивайла Александрова е съумяла да извади непознати досега архиви. А Костадин Бонев е направил фееричен филм. Това е, може би, най-дълбокия, красив и вълнуващ филм на Коце Бонев, един от най-големите ни документалисти. Този филм е наистина в компанията на много важни портрети на хора от миналото, на хора от нашето настояще, на хора живели в три Българии, както е портретът на Станислава Калчева за Петко Бучаров. Но филмът за Въпцаров е филм за България, за самотата на гения. По някакъв начин се проектират много други човешки съдби през тези 5 разказа за един разстрел. Изключителен филм. Изключителен. Животът ни такъв, какъвто е. Това виждаме в показаните киноистории. И все пак, авторите сякаш търсят в темите си тъмните страни на житейските пътеки. Но думата имат експертите. Така е, ако говорим за филма на Наско Киряков, Преходът или какво стана с нас, това е много мрачен филм. Но бих искала да те опровергая с една друга поредица филми. Както се знае, българските документалисти страшно много се интересуват от ромската тема. Няма фестивал, без който няколко такива филми да не присъстват. И струва ми се сега на това издание много по-различна гледната точка към този тип
наши сънародници. Защото за първи път в тези филми, които са и оркестърът от Филиповци, най-вече Ромки Ход и Хляб и зрелища, се вижда тази общност в един по-креативен план. Тоест, авторите търсят онова добро, онова позитивно, което тези хора носят в себе си, някои от тях, и представят наистина един по-различен живот от онази клетнишка история, която най-вече гледаме. И другото, което на мен ми се струва, че в тези филми присъства много важно, е, че да, и тези хора избират как да живеят. Тоест някои от тях предпочитат гетото, предпочитат да тънат в мизерия и мрак, докато други искат да се адаптират, искат да се развиват и го правят. И това ми се струва по-различно на този фестивал. Предполагам, има филми, които не са завършени и те са в тази посока, пък ще ги видим на следващия. А сега се връщаме към началото на фестивала, през далечната вече 1975 година, когато фестивалът се е казвал Златният тракийски ритон. Водещите заглавия на пресата тогава били «Роди се първият». Филмът, който получава голямата награда, е «Стрели над водата», по-скоро научно-популярен, отколкото документален. С неговия режисьор Константин Григориев ви срещаме днес. Което беше най-интересното, че аз не бях на този фестивал от самото начало. Изведнъж на втория ден, или не, към края на фестивала, ми се обажда директора, който казва: Григориев, ма не бъде забавно, идвай в Пловдив. Казвам: какво става? Ами казва: ти получаваш награда. Хубаво, награда, каква награда? Златният тракийски ритон. Значи аз пристигнах тук и ми разказват как е станал филма първи. Да. Първия ден се прожектират редица филми, между които и моя филм. Присъства Людмила Живкова. Независимо от моето отношение към тогавашната власт, към Людмила Живкова, но тя си имаше и някои положителни страни, жената. Това си е другия въпрос. И казва, след като се гледа филма, излизат от залата и Людмила Живкова казва за твоя филм, казва: ето така трябва да се правят филми. И журито казва, вместо да даде тази награда на някой партиен филм или идея филм, даде на твоя филм. Което беше много странно, защото да се даде филм за някои насекоми беше нещо уникално за времето, защото сами разбирате, тогава ситуацията беше съвсем друга. Какво става с темите на документалното кино? Как се променят според вас? То се променят в смисъл, че телевизията оказа голямо въздействие върху тези филми. Първо, те станаха много по-дълги, което не е най-доброто качество на един филм. Според мен, аз винаги съм старал и в моите филми към лаконичност. Не сте ли обърнали внимание, че и във всички телевизии ни затрупват с негативното? Защо? Оставаме на фестивална вълна и със следващия ни гост. Той е сценарист, оператор, продуцент, вече и режисьор. Роден е в Москва през 1953 година, където завършва операторско майсторство. От 1975 обаче снима в България като оператор. Има зад гърба си повече от 250 заглавия в научно-популярното, игралното, документалното, анимационното кино. Той е Андрей Чертов и ние на гости в България днес. Здравейте и добре дошли. В 20-то издание на Златния ритон участвате с вашия режисьорски дебют «Дъждовен ден». Един така филм, в който е загадната темата за Пловдив, за стария Пловдив най-вече, за пловдивската бухема. Как се решихте да направите филм точно за този културен феномен, пловдивската бухема? Ами, естествено, база и всичко основа, това е личността на Огнян Видев, известен български и пловдивски джазмен, китарист, бил член на Бели, зелени, червени, вие всички го знаете много добре. И всъщност идеята ми беше чрез него да открия, така, да се погледне към Пловдив, към
Може би чрез спомените, чрез нещата, които вече така ги изтърваваме всеки момент, защото времето тече. Не, защото... Или не обръщаме достатъчно да, внимание на момента. И това ми беше идеята, нали, чрез него. И даже го питах, Огнян, викам, кажи какво предпочиташ, да си направи филм, да бъде някакъв филм точно за тебе, или да бъде за Пловдив. И той така каза, не, предпочитам и за Пловдив, повече за Пловдив. Нека да го видим сега този филм, okay. Повече за Пловдив. Okay. Отказ от него. Не знам дали съм сам или самочен, или пък и двете, или пък не е така. Един живот не е достатъчен. Трябва няколко живота да има и пак ще се отдам на музиката. Баща ми като младеше пробах китара, ма викам тази китара, много хубаво звучи. Аз като чух китарата, имам чувството, че някога съм свирил на този инструмент, на тази китара. Тя толкова беше в душата ми. Природата ми е към джаза, защото имах някаква нагласа за импровизация, защото импровизационни моменти, не точното свирене, което на мен ми се отдава, всеки път едно и също да свириш, викам не, всеки път различно. И това разнообразие, това ми ма потикна към джаза. Е, имам такава нагласа, която е по към свободната музика. А по-свободна музика от джаза няма. И души в почега на мъртвеца, йо-хо-хо-хо, и бутилка ром. Бих свирил с Джанго Райнхард. Може би той така ще ма... Искачи с един замах, така ще ме изстреля горе в космоса, ако щеш във Вселената, че няма да се познае как ще свира тогава. Филибилийският дух е вече чара на Пловдив и само който е закърмен и който е израснал в Пловдив, той може да го усети. Всъщност това е моя свят, в който живее. Църквата Свети Константин и Елена, една от най-хубавите църкви, може би най-хубавата. Нали както казах, отец Васил, отец Васил, мой приятел, той навенча и той ма кръсти. Много хубаво таинство много, стана. Да, хубаво таинство рядко стана. Рядко се случва. Рядко. Някой така, като огито, да усети трепет и как Светия Дух по невидим начин, както кръщението има видима, невидима страна, неговата невидима се усещаше много мощно. Видяхме отказ от дъждовен ден. Този филибилийски дух, за който говори Огнян Видев, има ли го още тук? В Пловдив. Мисля, че има. Мисля, че има. Така поне аз го усещам. Макар че не съм филибилия. Бих искал, но... Заразителен е явно. Да, да. Така. Мисля, че това, което ни липсва и на вас, и на нас, на всички, че нямам време да си замислим над себе си някой път. Е така да си поспрем, да си... Е така, просто да помечтаеме, да седнеме. Ето както в стария Пловдив, за мен това е изключително място. Няма таки, значи съм обикалял доста по света, за мен това е. Каква е атмосферата на стария Пловдив, на какво ви навява? И за това ли избрахте дъждовен ден? За първи път като видях и усетих, това беше преди много години. Още даже не бях живял в България постоянно. Аз много се очудих, че колко просто ето една крачка до изкуството, да виждаш как хората си излагат картини по дворове, на стария град, как обикалят, как общуват, как си пиват, как всичко. Имаше
е такава атмосфера, която, съжаление, сега вече има едно чудо наречено ден на отворени врати на музеите, което за мен е някакъв ужас. Това нещо трябва да се спре, хората трябва да разбират от изкуство, да се научат, а не е така да се пускат като в някакъв обор, да ходят да тичат там и да преглеждат нещата на бърза ръка. Тоест изкуството, на изкуство се учиш всеки ден. Би трябвало да бъде така. Но в Пловдив, според мен, това е много... Почвата е много благодатна, според мен. Аз така го усещам. В филма това не е единствената ви среща. Видяхме Милчо Левиев, покойния отец Васил, другите срещи с другите лица на Пловдив. Еми, те са много в филма. Те са... Така... То беше замислен филма и така остана като срещи на Огнян Видев с неговите приятели. Значи, аз съм заснял близо над 60 часа материал. Нали, от който всъщност там беше трудната част, нали, да се отсее точното. И сега не знам колко съм успял. Колко време работихте по филма? Ами, ако говорим за снимки, от началото на снимки до премиерата му точно една година беше. Даже денът, който ние започнахме снимки, беше денът на премиерата тогава в Римски стадион, 23 септември. Иначе около 3 години проучване, писане на сценарии, минаване през комисиите, през конкурси и така нататък. Очаквате ли, имате ли желание за продължение? Искам да продължите много този филибилийски дух? Да, бих искал да продължа, защото даже така този филм да бъде към първи филм от поредицата филибилийски истории. И втория филм също ще бъде за една арт личност, много интересна. Няма да кажа за сега кой е. Нали? Но пак по същия начин, чрез тази личност ще бъдат обединени и други художници. И пак, нали, пак. Значи непрекъснато за мен е, това е хубавото. Вие ми питахте преди това за професия на оператор. Гледната точка на оператор е важна за всеки един филм. Важна. Гледна точка не е директна гледна точка от долара. Mm-hmm. Въпросът, нали, как го чувстваш и отношение към материала. Това е. И като имаш сега такова... кога ще бъде прожектиран филмът, така да завършим, да призовете? Филмът ще бъде в събота сега, 21 декември, от 8 часа в Лъки Синема. Който има желание да заповяда на прожекцията. Само бих искал да спомена, щом, нали, ми питахте за героите, голяма част също така в филма отделена на Милчо Левиев. И той днес към рожден ден. Да му честитим рождения ден тогава. Ако е възможно, на 76 години става той. И пак трябваше да дойде, но така... Добре, благодаря ви много за този разговор. Успех ви желая от тук нататък. А ние сега продължаваме с един доста интересен материал. Как живее един англичанин в България. Неговото място е Джонатан Трейлър, който си е избрал за място севлиевското село Крушево. Дори е решил да напише така една песен, посветена на българската ракия. Да го видим. За да опознае и да разбере Джонатан Тейлър, човек трябва първо да го види с каква радост преподава английски на осмокласниците във Великотърновски американски колеж. Връзката, която създава с тях, е неподражаемо простичка, приятна и директна. Живее у нас от 7 години и като човек с твърде слаб български има твърде много приятели българи. Някои от учениците му след 5 години ще потеглят за бившата му родина на острова, а той се остава тук. И всеки ден след часовете си тръгва за село Крушево, за да дойде отново утре. Къщата на англичанина е като самия него. Шарена, артистична и пълна с изненади. И двора, и дома му са приютили миналото на партизанската фамилия, от която купил имота. Редом с вещите на покойни или заминали по света българи, подредил китари, книги и снимки на най-значимите хора на света, такъв какъвто го разбира. Вече няколко години разказва България и българите в песни, а това лято се родила и ракияната песен.
Всъщност, тази песен няма почти нищо общо с ракията, освен дребните подробности, че заглавието е Ракия, че тя уж възпява ракията и в този смисъл това е патриотична пиянска песничка, на която можете да вдигате на здравици, ако искате. Това е най-вече песен за хората, които си пропиват живота. Те са бедни, нещастни и отчаяни и пият до забрава. Но отвъд очевидното, това е една остра политическа сатира срещу отчаянието и бедността. Проектът Ракия е парафраза на старата английска песничка «Какво да правим с пияния моряк», но в новата версия морякът е вече пияното село. В изпълнението и клипа участват прочутият щурец Валди Тотев и цигуларката Дими, които се запознали с Джон на Боровец, докато си изкарвал хляба като диджей. Операторът на видеото е Боян, също като англичанина смята, че съборените и опустошени фабрики, в които заснели клипа на песента, точно отразяват отчаянието на днешна България. Какво е посланието? Колко надълбоко е скрито то? Кой е виновен за това отчаяние? Цялата тази идея за ракияната песен тръгна от моите задочни диалози с Найджел Фараш. Аз му написах 3 писма. Той започна да хули и клевети българите и румънците, които искат да работят у нас и да иска мерки срещу тях. А това е незаконно. То просто е срещу правилата и самия дух на Европейския съюз. Аз се карам с Фараш още от първия ден, в който започна тази негова кампания. В България вече сме между 30 и 50 хиляди великобританци. Не може ние просто да се радваме на живота и да сме добре тук. Трябва да е реципрочно. Щом аз мога да си живея щастливо тук, трябва и всеки българин да може да отиде у нас. Ако ти се преселиш в Англия, ще ти сложат етикета «емигрантка». Аз в България обаче съм и селник. Този двоен стандарт страшно ме дразни. Аз също съм емигрант. Аз съм един чужденец в България, който няма намерение да си ходи. Господин Тейлър също е работещ чужденец у нас. По въпроса, чий проблем са сирийските бежанци и трябва ли да останат в България, той има аргументирана позиция. Обществото у нас е мултинационално и винаги е посрещало работниците от чужбина с отворени обятия. Цялата ни индустрия в момента се крепи основно на чуждата работна ръка. Духът и същността на Европейския съюз са нещо прекрасно. Сирийските бежанци не са само български проблем и вие не трябва да се примирявате с това. Тук икономиката не успява да нахрани дори само българите, а бежанците и те вече са в страната. Национализмът според мен е ужасно досаден и ужасно ограничен. Той няма бъдеще. Ако ние не се научим да прегърнем различността на другия, да се сплотим и да работим заедно за бъдещето, тогава всички ние нямаме бъдеще. Просто нямаме. Песента на Джонатан Тейлор за ракията не е музикална сензация, но вече е хит в социалните мрежи, защото идеята обединява много хора. Хите и в телевизиите, които се надпреварват да пращат екипи до партизанското село с пеещия англичанин. А той и партньорката му Никола живеят скромно в селския си дом в село Крушево. Осъществили мечтата си за топъл дом в рамките на Обединена Европа. И се борят всички ние да имаме правото да изберем къде точно да бъде нашия дом. Видяхме един англичанин, който е толкова позитивно настроен към българите и към българската ракия. А следващия ни гост също идва от чужбина. Сега ще ви представим словенката Звездана Новакович, която е влюбена в българския фолклор, следва магистратура в Академията за музикално и танцово изкуство в Пловдив и заедно със свои приятели подготвя коледен концерт. Тук са част от вашите приятели. Здравейте на всички. Здравейте. На Гергана. Да. Нали така, Гергана Попова, Диана Димитрова и Невяна Ганева. Здравейте на всички, добре дошли в нашето предаване. Звездана, от кога трае тази любов към българския фолклор? Аз мислим да то трае вече много дълго. Там по принцип, кога аз бях на 10 години, аз слишам ваш голям хор мистерия на българските гласове. Така. И казвам, един път в живота аз трябва да пеем така, защото попросто български глас е нещо най-пристния, най-директния, най-хубавия, женствено е.
и мистериозно и попросто за мен е то най-голями и най-хубави начин пеня и много е специфично. Вие четирите всъщност сте квартет Словена. Така. Какво ви събрала, освен любовта към музиката? Просто аз съм тук да научим ваша българска музика, ваша култура, да видим какво работите, какво тази гърло работи. Къде се крие тази мистерия? Къде се крие? Не знаем, още не знаем, не знаем кога ще и къде да знаем. Ами, попросто проект Словена е продукт, защо съм аз тук. И затова съм требала най-хубави певици. И това са вече креирана група Три света. Така да, попросто заедно работимо като... аз съм като неки свят отвънка. Аз съм преди това студирала джаз и отворена хармония, импровизация. А тези са попросто най-хубави в традицията. Така. И нека заедно... сега обаче да ни демонстрирате всъщност какво може да покаже квартет Словена. Слушаме ви какво ще ни представите. Днес ще вам представим една коледна песен, традиционална, коледарска. Може и момичета да казвате малко... Да помагате да. На Звездана. Какво ще представите? Ще представим една песен, чийто автор е диригента на Мистериите на българските гласове, Дора Христова. Звездана беше вдъхновена от тая песен, защото в нея звучат така характерните български дисонанси. Тя е от Западна България. Песента. И ще видите как сме я смесили просто с другия звук, слушаме който носи Звездана. Слушаме ви сега. Вие сте. Изгреяла ясна звезда, ако в небето не било. Извинявайте, както каза, както продуцента се обади, но предаването не чуват моя глас, вече го чуха и нашите зрители. Много ви благодаря, бяхте невероятни. Чак загубих и ума и дума. Всъщност, точно това ли те привлича в нашия български фолклор? Така, нещо пристно, нещо... То не е никъде в свят, просто всеки път, кога слишим гласове от пристно пеене, аз усетим, как се казва, happiness. Какво ще представите на коледния концерт? Вие сте всъщност, участвате, сте част от ансамбъл Тракия. Какво друго ще покажем на коледния концерт?
за тези, които ви очакват? Освен това изпълнение, което чухте, ще покажем българската класика Полегнала е Тодора. Също с участието на Звездана. Много интересно. Няма как да ви го разкажем, просто трябва да дойдете и да го видите, както и зрителите, които са почитателите на тази музика. Така. А знаем, че вие свирите и на арфа. Така, концерт ще бъде също, ще започвам с соло с арфа и пение. Попросто ще бъде всичко вътре и песни от друг цели свят и от нещо джаз. И словенска фолклорна музика. И също ще бъде в концерта ще свири Живко Братанов, кой свири джаз пиано. И с ним ще направим също дует с джаз песни и с барок класическа. За всеки го по нещо, както има много се казва. Неща, така. Много ви благодаря за този разговор. Желая ви успех на концерта и весели празници, да сте все така лъчезарни и талантливи. Благодарим ви. Точно дни преди един от най-светлите християнски празници и Коледа, свещеници от Благоевградския храм Въведение Богородично припомниха на деца историята за Рождество Христово. Инициативата се организира за шеста поредна година от Центъра по изкуство в Благоевград, от църковното настоятелство при храма в квартал Вароша и община Благоевград. Целта на лекцията «Библейската история на Рождество Христово» е деца от Благоевград, както и техни родители, да научат повече за библейската история на празника, да получат познания за християнските морално-етични добродетели и да се засили ценностната ориентация на най-малките. Но ние искаме всъщност те да разберат, че Коледата не е само раздаване на подаръци, а и нещо друго, което е по-нематериално. Всъщност те да разберат, че това е са дни, в които трябва да сме по-добри, трябва да помогнем на другите, които нямаме и ние правим такива базари. Трябва да помислят и за другите, не само да очакват те подаръци, а всъщност и те да направят независимо какъв подарък, може би нематериален, но и някакъв друг подарък на другите хора. И трябва да кажа, че нашите деца непрекъснато изнасят концерти в домове на социално слаби, на възрастни хора. Те са като едни летящи чети и всеки ден пътуват някъде. Освен за да разкажат историята на Рождество Христово и защо Коледа е един от най-светлите християнски празници, свещениците проведоха и дискусия с децата, на която отговориха на техните въпроси, свързани с християнските символи. Дават много понякога неочаквани въпроси за възрастта и така с радост мога да кажа, че ни така малко ни кара да се позамислим и да се готвяме по-сериозно за отговорите. А това е радост, значи задават такива въпроси, значи те са те се интересуват от Светото Евангелие, интересуват се от вярата. Децицата са чисти души. Значи, чистотата на душата предполага духовност, нали, и търсене на духовност, но там вече възпитанието е много важно и в семейството, и доколко и църквата може да участва. Така че всичко е в ръцете на възрастните. Децата, а и техните родители участваха в дискусията с духовниците, за да получат отговори на въпросите, които имат свързани с празника. Научих, че украсяваме алхата, защото тя е вечно зелена и да ни дава надежда. Важен ли е този празник Коледа и защо? Еми, важен е, защото си със семейството и е много хубав. И за традициите в семейството, и по принцип за празника, и за дядо Коледа, защото децата според мен имат нужда и от дядо Коледа. Аз сега като седяхме и когато ни разказваха историите, се сетих, че може просто да седнем вкъщи, ние имаме огън и си палим огън, просто да прочетем една притча или нещо от Библията на децата ни, обаче адаптирано така, че да го разберат те. Аз си мисля, че това би било добре да направим. Според благоевградските свещеници е важно не само децата, но и възрастните да са запознати по-добре с Рождество Христово, за да се запазят и почитат истинските ценности, които възпитава празник като Коледа в съвременния ни живот, в който материалното надделява над духовното.
малко са хората, които така със сърцата си и със копнеж, с вяра чакат този ден да възпоменеме всяка година точно това ново начало, това ново раждане, тази нова истина в света. И за съжаление нещата се деформирали в годините, особено с днешно време, когато съблазните са много наистина около тия дни. Няма нищо лошо да е богата трапезата, да е богато украсен домът, но преди всичко дай Боже да имаме тая красота в душите си. За Коледа, според духовниците, всички трябва да се опитаме да бъдем по-добри, искрени и с неподправена вяра, каквато децата носят в очите и сърцата си. Следващите ни гости са неделима част от празничната атмосфера на нашия град, особено по Коледа и по Нова година. Представяме ви сега Николай Гешев, диригент на Биг Бенд Пловдив и вокалиста на Биг Бенда Виделина Мирчева. Здравейте и добре дошли в студиото на България днес. Видяхте какво казаха колегите в репортажа си, колегите от Благоевград. Точно тези празници сякаш ни карат да бъдем по-добри, по-усмихнати, но пък и музиката до известна степен също повлиява върху празничното настроение. Почитателите ви вече сигурно тръпнат в очакване какво ще представите на концерта тази година. Ами да, ние ги изненадваме приятно всеки път и много се радваме, когато има хора събрали се да слушат, защото музиката все пак е нещо несравнимо и винаги действа много добре на хората. А традиционен ли ще е репертуара тази година или сте решили да го обновите в сравнение с миналата година? Ние на всеки концерт гледаме да предложим нови неща. Поне час, за всеки концерт не е... Ние почти всяка седмица имаме концерт и е много трудно нова програма, но поне час, голяма част от концертния репертуар гледаме да изработим, да предложим нов. Защото имаме публика, която знае кога имаме концерти и неотлъчно тя очаква. Те сигурно да очакват и нови неща от вас, защото ми така сте ги научили. Как възприема публиката новото? Какво ви е направило впечатление, когато чуят нещо ново? Хората са благосклонни и имат интерес. Интересно е на нас също. Може ли да кажем, че има някакъв стил пловдивския биг бенд и от какво е повлиян стила ви? Ние се стремим да сме комерциални в добрия смисъл, нали, не на всяка цена. Свирим неща, които се харесват хем на нас, хем на публиката, защото ако изпълнителите робуват само на публиката, това значи да направим някакъв компромис и да свираме музика, която се харесва само на публика. В нашето изкуство е много важно изпълнителя да изпитва удоволствие от това, което прави, за да предаде това удоволствие и на публика. Сега виждаме кадри от празничната програма, която подготвяме заедно с вас, екипа на BNT 2 Пловдив и Big Band Пловдив. Един празничен концерт в един от така големите пловдивски молове. Какво ви направи впечатление тогава? Свирихте на такова закрито място, където хората обикновено са свикнали да пазаруват. Как ви възприе публиката? Ами ние доста често свирим там по тези празници коледни и винаги е много приятно, защото хората се радват на живата музика и пазарувайки, разхождайки се, пиейки кафето си, се наслаждават на любими песни. Mm-hmm. Много е хубаво, много е приятно. Пляскат, събират се. Тоест не можем да ги упрекнем, защото имаш така един упрек напоследък към българския така, човек, който обича да слуша музика, че малко страни от истинската стойност на музика, сякаш залита. Верно ли е това или се възвръща он си вкус към хубавата музика? За всяка музика си има слушател. Това да делим музиката на жанрове, нали, че воюват. Всеки си има си публика, слушатели, зрители. Така че хората, които харесват този тип музика, който ние изпълняваме, те идват на нашия концерт и слушат ни. Участието сега от мола. Там има съвсем различни хора, както междувременно и на нашите концерти, които са на общината, те станаха традиционни. Нали, има всякакви хора, те минават. Просто това не е
не е концерт, който е в зала и там да влизат само хора, които знаят какво, какво ви очаква. Така е трябва да е точно изкуството да бъде отворено към хората, за да бъде така по-привлекателно. Аз не съм на 100% сигурен, че нашето изкуство се приема от всички хора, нали? И те са отдадени на това 100% да се да изпитват удоволствие. Но все пак музиката пленява и всеки, който минава, се спира и ни пита. Аз понеже наблюдавам като човек, който е вокалист и следи хората, наблюдавам тяхните реакции. Честно казвам, не съм срещнала някой с тъжна физиономия или някой, който да показва, че не му харесва. Ние се стараем да им предадем нашата енергия и мисля, че се получава и те го усещат. Добре, понеже сме към финала на нашия разговор, коледната и новогодишна програма на екипа на БНТ 2 Пловдив, заедно с Биг Бен Пловдив, може да гледате на 25 декември. А вашия коледен концерт пред общината е на следващия ден, нали? 26 от 12 часа пред община Пловдив. А иначе нашата коледна програма зрителите могат да гледат на 25 декември от 19 часа. Вашите пожелания за празниците, освен много музика, какво друго да има? Повече топлота в сърцата, хората да са по-добри, да се радват на живота, да се усмихват. Защото както се почувстваш, това ще получиш. Много щастие и здраве им желаем. Благодаря ви много за този разговор. Много успехи също така ви пожелава нашия екип. И благодаря, благодаря за съдействието, което заедно направихме. Един така вълшебен празник. Надявам се и нашите зрители на 25 декември да го усетят. Продължаваме напред с едно видео на колегите от Варна. Ресторант в дома на архитекта във Варна спечели голямата награда на общината в третото издание на кулинарния фестивал Варна 2013. Изложбата събра готвачи от Североизточна България, които показаха своите умения в областта на българската кухня. В състезанието си ли мериха индивидуални участници и 11 отбора на професионални гимназии, колежи по туризъм, хотелски комплекси и ресторанти. В края на сезона искаме да демонстрират наши ресторанти, хотелски комплекси и заведения за хранене своите кулинарни умения, своите кулинарни способности. Представени са най-добрите ресторанти в град Варна. Освен сърми, пълнени пиперки и патладжан, баница, сирене по-шопски и коледна погача на фестивала ухаяха вкусно и традиционните яхни, сушени сливи с ориз, тиквеник и печени ябълки. Заложили сме на българската кухня с български продукти. Това са рецепти, заложени още от нашите баби, традиционни. Вкусно е. Компетентно жури оцени участниците, които бяха отличени в три категории. Първо място в категорията предястие получи екипът с главен готвач Николай Василев. Тази година участваме с нова българска кухня, по-интересна презентация. Предястието ни е отворена баница с коза, сирене и праз. Поширили сме един канелон от праз с мус от коза, сирене и пресни билки. Направи сме един бомбон от кисело мляко, малко капки мента. Идеята на този бомбон е като after eat. След дегустация на предястие, бомбон е като финиш на самата презентация на ястието. Направи сме нови лоте от пресен лапът. Използвали сме и цял български продукти с малко по-интересни техники. За основно ястие първа награда грабна младият кулинарен екип на колежа по туризъм. Подготвили сме за основно едно печено прасенце. Питки, които са с рецепти от преди 100 години най-малко. Една традиционна баница, която не може да видите къде да е. Колежът по туризъм в Бургас беше отличен с първа награда в категорията десерт. Възпитаниците на училището в Игнатиево получиха наградата на журналистите, а с приз на публиката беше отличен колежът по туризъм във Варна. Всички изкушения участниците поднесоха безплатно на посетителите на фестивала като кулинарен подарък в навечерието на Коледа.
Празниците наближават, уважаеми зрители. Ако все още не сте намерили подходящия подарък за любимия човек или пък за бизнес партньора, улучили сте точното предаване и точното място. България днес ще си говорим за виното като послание, като подарък, който може така да разнообрази малко нещата около Коледа и около Нова година. При мен вече е Наталия Гаджева, която е енолог и така е експерт по тази тема. Надявам виното се. Действително ли е така най-стилният, един от най-стилните подаръци, които сме решили, ако решим, разбира се, да подарим на хората около нас за празник? Ами аз като изходя, нали, от предните ви гости, значи за мен е един празник без вярата в Бога, нали, един от репортажите, и без музиката, и без добрата трапеза, естествено, тук с репортажа, който се включи от Варна, неминуемо трябва да присъства и виното. То дали ще бъде част от самата ни коледна или новогодишна трапеза, или ще бъде нещото, което ще събере семейството или колектива някъде, значи няма как да се случи да мине събитие без чаша хубаво вино. А защо не и повече? Задължително хубаво вино. Да, трябва да е задължително хубаво. И в този вариант, естествено, напоследък все повече така е модерно, така да се каже, въпреки че според мен е модата е едно относително понятие, но става така по-популярно да се подаряват вина. Дали ще е за определен повод като корпоративен подарък или семейен подарък, и затова ние сме подготвили различни варианти за такива стилове преди подаръци. Преди да ни покажете различните варианти, да ви питам, ако сме решили да подарим на някого вино, какво обаче трябва да знаем предварително за човека? Дали обича вино? Защото трябва ли да подарим вино, например, на човек, който не пие вино? Ами защо не? Тъкмо ще го научим. Да го научим да пие вино. Да, защото в крайна сметка с това, което ви казах и преди малко, виното е част от изобщо от нашето битие, ежедневие. Освен това, за да не влизам в подробности, нали, колко е по-полезно да пием вино, отколкото всички останали други питиета. Да, питиета, с които дори някои злоупотребяваме. Но по принцип е хубаво, когато ще е личен подарък, така горе-долу все пак да знаем и вкуса на човека, към който ще бъде насочен този подарък. Това е малко сложно, защото от тук нататък влизаме вече в другата, нали, така, дилема с каква храна ще го пие, дали ще подбереме точното вино за това по повод, когато той ще го отвори, да улучим момента, нали, на отваряне. Но пък има така наречените универсални вина, които са наистина едни много добри вина. Радвам се, че все повече и такива български има, които независимо от това на кой ги подаряваме, винаги ще се намери добър повод да бъдат отворени и изпити подобаващо. Какво сте ни предложили сега тук на нашата маса? Ами, значи аз съм приготвила три различни варианта. Единият вариант е една подаръчна кошница, в която... Което много тежи. Да, тежи. В тази подаръчна кошница има едно шампанско, наистина истинско шампанско-френско, което съм комбинирала с един гашидроп тук, едно бурканче гашидроп. И естествено няма как да минат празниците без хубави коледни сладки. Ето ги и тях. Такива. Да, тази кошница е подходяща както да се поднесе на едно семейство, в което естествено имаме шампанско, за да можем да го отвориме, дали ще е за Коледа или за Нова година, препечени хубави филийки с хляб с гъшия дроб и децата да се зарадват на сладките. Те могат да бъдат закичени на коледната елха. Тук този подарък е определено подарък за хора, които разбират от вино. Защото това е една колекция от две различни реколти на две различни топ вина български, които са с много голям потенциал за отлежаване. Може да се направи естествено вертикална дегустация. Т.е. човека трябва... Наистина към който да разбира. Е, да, към който е насочен този подарък, трябва да бъде ценител. А има ли така мода в вината? Кое вино да се подари, например? Кой тип сорт? Значи, радвам се, че напоследък все повече българските сортове започват да стават популярни. Все повече чужденци започват, когато идват в България, да търсят български вина с български сортове. И все повече колеги винари работят в тази посока.
Тук също в този комплект има две от вината са за 100% понеже, местен български сорт. Говорим за виното, за подаръка, начина в който е опакован, този е доста интересен. Но кошницата навлиза ли като идея така да бъде част да, от да, не само вино? Значи там може да в една кошница, това са просто примерни варианти. Естествено при нас правиме абсолютно всичко, в зависимост от това първо какъв бюджет има нали, даденият клиент. Друго и естествено какво иска да има вътре в кошницата. Могат да се слагат абсолютно. Имаме много красиви аксесуари за вино, има много хубави коледни сладкиши, които също могат да бъдат част от кошницата. Естествено различни варианти на опаковане на кошница. И това според мен е един от най-лесните начини да отидеш на гости хем не с празни ръце. Хем с кошничка, която е да, пълна. Да, точно така, да напълниш дома по някакъв начин. А какво има в черната кутия? Ами тази черната кутия е една много интересна идея също. Значи тя е също опакована по този начин, така коледно. За дама ли може е предназначена да бъде, в това ами по-скоро червено? Е семейно. Семейно. Да. Една бутилка хубаво вино, имаме един хубав коледен сладкиш, имаме също тук едно капучино да си направим или горещ шоколад, имаме едно магнитче, което можем да си закачиме, това е от една пловдивска художничка. Ръчно направени, нали, пак символизира виното, по някакъв чашите, начин цвета, да, да, точно така. И всичко и естествено една много красива, пак ръчно направена сладка от една млада кулинарка, младо момиче, което се занимава много така сериозно в тази област. Когато решим да подарим вино на мъж или на жена, с какво трябва да се съобразим? Ами по принцип, нали така всеобщо разпространено е, че жените предпочитали бяло вино и розе, пък мъжете червено. Може би трябва да изходим от това, въпреки че, примерно, аз съм изключение в това правило. И виждам, че напоследък все повече дами предпочитат нали, наистина червените вина, но по-скоро може би начина на аранжиране, нещо, детайла, който е сложен вътре в дали ще е кутия, кошница или в каквато и да опаковка, нещо, което да бъде така по-в нежната част на... или ако е червено вино, трябва да отидем в стила на по-леките червени вина. А пък мъжете вече може да се сложи един хубав аксесуар, като тербушон към червеното вино или някакъв декантер, който да, ако ще е отлежало червеното вино, да може да го ползва като аксесуар. Има, просто многообразието е много голямо и виното може да бъде всъщност основната част, около която могат да се градат останалите така детайли за направата на един хубав подарък. Много ви благодаря, че разкрихте така пред нас и пред нашите зрители тези идеи за коледни подаръци. Благодаря ви, че ни бяхте на гости. А също. А това е финала на България днес за днес, уважаеми зрители. Весели празници от екипа на Пловдив и усмихната вечер.